Днес четах една статия на един евреин, който е атеист. Казва се Ювал Харири. И той казва, че в неговото изследване на живота написал една цяла книга, която се казва «Видове», «Човешки видове». И в тая книга е написал, че от научна гледна точка човешкият живот няма абсолютно никаква стойност. Той казва, по принцип би трябвало ние да имаме някакъв смисъл на живот, обаче от научна гледна точка живота няма абсолютно никакъв смисъл. И тогава той се задава въпроса, защото е много умен, защото е философ, защото е чел, защото е учил, защото. Си казва, какъв е смисъла на живота и стига до един въпрос, който го шашка. Ако аз днес умра, къде ще отида? Ако няма нищо, няма нищо. Но ако има нещо, аз къде ще бъда? В вечни мъки или в радост? И в момента той води една такава битка в своето си сърце, в своя си ум, в своята си същност. Всяка една част, казва той, от моето битие, ума ми, мислите, сърцето ми, чувствата ми, води една непрестанна битка, за да намеря отговора на този въпрос. Ако аз днес умра, какво става с мене? Защото, ако се замислим, това си е доста важен въпрос. Всичко, което си направил, какво става с него? И ако кажеш нищо, въпросът е защо го правиш? Един от въпросите е, защото някакво друго да правя. Нали така, който не прави нищо, почва да мисли глупости и зато и аз трябва да съм зает. Обаче без да искаш тия неща, които правиш, ти стават мили. Пробвали сте някога да строите къща? Или да си оправяте нещо, което е счупено? Компютър или такива работи? По едно време почва да ти става мило. И когато видиш как се отнасят другите хора с него, не мило, почва да ти става едно неприятно, че не оценява това, което си направил. Ще кажеш, че май в живота има смисъл. А не е така безмислен, както някои обичат да си казват. И този човек Харири в момента води тая битка в ума си. Ако днеска моя живот спре, какво става? Всичко, което съм направил, една загуба на време ли е? Или има смисъл всичко това, което правя? И той казва, от научна гледна точка смисъл никакъв. Един ден ще умрем, той, който сме построили, ще го продадат, ще го раздадат, ще го схвърлят, той, който не е заровил, и той ще умре един ден, и лопатата, с която е заровил, и тя ще изгни, и дървото, и всичко, и това ли е смисъла на живота? Обикновено, когато преценим, че живота няма смисъл, т.е. след тука няма нищо, обикновено се отдаваме на удоволствия. Фразата е, един живот имам, нека да си го живея като хората. И знаете ли, че в Библията имаше един такъв човек, даже беше цар. Значи този човек, ако реши да се предаде на удоволствия, той нямаше край на тия удоволствия. Името му се казва Валтасар. Той е един от последните царе на Вавилон. И всъщност той е последния, защото в една от вечерите, когато той празнува, идва цар Кир и превзема Вавилон. Как празнуваше той, не виждайки смисъл в живота? Мислиш, че като умре край? Библията ни казва, че той събрал всичките си знатни хора, всичките си приятели и врагове. Един живот живея, да нахраня враговете, да нахраня приятелите. И започва, текста ни казва, че първо се напиват. И след това започват да се подиграват с Божиите неща. Ви виждали сте хора, които се подиграват с Божиите неща? Има Библия, за него една обикновена книга и я хвърля. Има църква, т.е. сега тук събират най-смотаните хора на света. Той цар имаше подобно отношение, само че към свещените неща, които бяха в храма, които неговия дядо беше докарал от Ерусалим. И си направи, казва текста, огромно пиршество и огромен голяй. Радост,
веселие, пиене. Обаче, ни казва текста, изведнъж стана нещо, което той не си е мислил, че може да стане. Стана свръхестествено. Това, което ние наричаме късмет, и такива работи, защото не знаем как да го обясним. Изведнъж в залата, където голяеше, пиеше и живееше, защото един живот има и нека да си го изживее като хората, се появи една ръка и почна да пише. И когато тая ръка започна да пише, ни се казва, че той цар, който се беше напил, беше весел, беше сред своите си приятели, врагове. Сигурно се беше обкръжил с приятелите си. Враговете ги държиш по-надалеч, нали? Така сега е. Стой близо до приятелите, враговете малко по-надалеч. Изведнъж текста ни казва, искам да ви прочита какви неща. Изгледът на лицето на царя се измени, мислите му го смущаваха. Когато чета този текст, на мен ми напомня на това, през което минава Ювал Харири. Нещо дълбоко в него наистина го притесни. Ювал Харири казва, от научна гледна точка, пък аз съм атеист, аз разчитам на науката, няма абсолютно никакъв смисъл да живея този живот. Защо съм тук и какви са тия работи? Аз съм една от милионите животни на този свят и няма никакъв смисъл. Обаче ако умра, какво ще стане? И се казва, царя, изгледът на лицето се измени, мислите му го смущаваха, така че, обърнете внимание, ставите на кръста му се разхлабиха и колената му се удряха едно в друго. Направо му тракат краката от страх. Защо? Защото за пръв път в неговия живот той видя нещо наистина свръхестествено и той осъзна, че този живот не е ядене и пиене и да си носиш новите дрехи, не е да нахраниш и приятели. Това ми има нещо много по-дълбоко и текста продължава, че царя извика със силен глас, царя изкрещя. Това е цар. 1000 човека е събрал. Как ще крещиш с 1000 човека? Ти ще се унижиш. Освен ако не се получава нещо, което е свръхестествено. Няма как да го обясниш. Царя са шашка. Мислите му го объркаха. Физиката му се обърка и емоциите му се объркаха. Изкрещя. Също през което минава Ювал Харири в, в това, което четах днес. Той казва, объркан съм в мисли. Тялото ми е нежено, настроено, защото наистина, ако аз свърша днеска, какво следва след това? Защото ако не съм от правилната, ако има нещо и аз не съм от правилната страна, работата става дебела. Ама много дебела. Ако няма нищо, няма нищо. Той казва, готов ли съм аз да поема този риск в живота? Съзнанието, което имам. Науката ни знаем. Всеки ден открива нови и нови неща, поправя предишно, което е каза. Представете ли си един ден науката, както сега масово казва, няма Бог, изведнъж, точно на вашия смъртен одър, да каже, объркахме се, има Бог. Колко хора ще се спекат? Много. Защото яш, пи, са весели, си носи новите дрехи, май не е изхода. И когато царя се изкара къла, значи той беше притеснен емоционално, изкрещя, беше притеснен физически, кокалите на колената му започнаха да се удрят и се изкара къла, изгледът на лицето му се измени. Той започва да търси помощ. Защото е осъзнал, че има нещо много по-велико от него. Което той нито може да разбере, нито може да схване. И това е нормално. Ако наистина има Бог и е създал всичко, нормално е да не можеш да го схванеш, докато той не ти се изяви. Как вие ще обясните на една мравка, кой сте вие? Замислили се, няма как трябва да станеш като мравка. Това прави Библията. В Словото ни се казва, че Бог се смирява и става Бого човек, за да може да разкаже на тебе и на мене какво всъщност е Бог. И това прави християнството уникално, защото всяка една друга религия няма конкретно обяснение кой е Бог. Никой не го е виждал.
И каквото си кажеш, може да е вярно. Що? Ми той не го е видял, той не го е видял, значи каквото аз си кажа, може да е вярно и ние трябва да се съгласим всички, за да сме толерантни. Обаче нещо свръх естествено стана. Бог дойде в плът. И текста ни казва, че Исус показа същността, характера на Бога. Тоест, ако искаш да знаеш какво Бог ни харесва, погледни Христос. Ако искаш да знаеш какво харесва, погледни Христос. И изведнъж християнството става коренно различно от всяка една друга религия. Защото тя конкретно може да ти каже кой е Бог, какво харесва, какво не харесва и да имаш пълна увереност в това нещо. Затова Библията е забранена в 52 страни. Ако е приказка, защо е забранена? Замислили са някога? Ако е като Пепеляшка, Робин Худ или там Крал Артур и тия работи, защо Библията ще я забраняват? Да не би ние, които отричаме Бог, да се окажем, не дай си Боже, глупците. Защото гледам, че Ювал Харири, философ, учен, интелигентен и много-много развит, почва да се замисля за живота. Явно си е казал, ме то ядене пиене, ама вече ни яденето ядене, ни пиенето пиене. Зъби ти окапват и какви ли още други работи стават, то няма наслада в живота. Какво става, когато тия, които мелят, спрат да мелят? Какво ядене ще има? Спасатора. Докато влезе като супа. И няма наслада, няма смисъл, няма и радост. Царят умен. Може да е атеист, може да не вярва в Бог. Може да си изкарва акъла, защото осъзнава, че не е ядене и пиене всичкото, ами има нещо, което е много по-важно, много по-силно от неговото лично желание да еде, да пие, да се наслаждава. Царят вика за помощ. Текста ни казва, събира всичките мъдреци. Дали е вражалец, дали е астролог, дали е астроном, дали е учен, дали е философ, дали е лингвист, каквото и да е, той ги събира и казва, какво е това нещо, което виждам и какви са тия надписи, които пише, защото надписа си е надпис, трябва да знаеш какво пише. Историята ни казва, че хората идея си нямат, всички тия мъдреци. И царя казва, ако никой не помогне, почвам да коля и да беся. Защото когато си безсилен, ти друго не можеш да направиш. Или се свиваш като стафитка, или се гневиш, защото никой не може да помогне. И тогава един мъдър човек казва, царю, не дей да правиш глупости, в твоето царство има един човек, който ти си пренебрегнал. Той е на възраст, той е към 82 години. Казва се Данаил. В него е Божия дух. Той може да тълкува сънища, може да вижда, може това, защото Господ е с него. И познайте какво прави царя. Веднага вика Данаил, Данаил отива при него, защото като те извика царя, отиваш при царя. И царя му казва, аз чух за тебе, че си могъл да тълкуваш и да разрешаваш загадки. И така, ако можеш да прочетеш написаното и да ми кажеш значението му, ще бъдеш облечен в багреница. Златна огърлица ще се окачи около шията ти и ти ще бъдеш един от тримата, които ще владеят царството. От един пенсионер ще направя топ 3 в Вавилон. Невероятна чест, невероятна радост, невероятна утеха. Обаче чуйте какво прави Божия човек, защото той не се... Той знае, че ядене и пиене не помагат. Той знае, че този свят не е ядене и пиене, да си весел и да си радостен. Той знае, че има нещо много по-дълбоко. Това е казва на царя, подаръците ти нека останат за тебе. Златото, пурпура, багреницата един ден ще изгният. Аз такива работи не искам. И царството ти, ще разберем след малко, да не узнае, че той царство няма да оцелее тая нощ. Дай на друг наградите си, но все пак аз ще прочита на царя написаното и ще му явя значението му. И вижте как описва Данаил, как говори пред един цар, който в психиката си, в физиката си и в мислите си се изкарала къла, защото осъзнава, че ако тая вечер нещо стане, той не знае къде ще отиде. Идея си няма какво да прави. Чуйте как говори един Божи човек с него. Царю,
Всемогъщия Бог даде на дядо ти, Навуходоносор, най-великият цар, който Вавилон е познавал, царство, величие, сила и чест. Между другото, не знам дали знаете, но Садам Хюсин, бившият президент на Ирак, е вярвал, че той е въплътеният Навуходоносор. Една от основните му функции, която е била, е да построи наново Вавилон. И до около 30% е успял да го възстанови, като в древността са намирали тухли, на които и било изписано името на Навуходоносор. Садам Хюсин, когато изгражда новия Вавилон, той слага своето си име. Един вид, аз съм новия, който ще управи. Абе, хората имат някаква мания да бъдат навсякъде велики и това, когато нямат капка покритие. И поради величието, което му даде, всички племена, народи, езици трепериха и се бояха пред него. Когато искаше, убиваше, когато искаше, опазваше жив, когато искаше, възвисяваше, когато искаше, унижаваше. Това беше дядо ти, мъж. Но когато се надигна сърцето му и дъхът му, и духът му се закорави, той постъпи гордо, той беше свален от царския си престол и славата му беше отнета. Не е станало покушение срещу царя. Някой, докато беше във възхода на своя живот, в гордостта си, някой го смири. И продължава и казва, и беше изгонен от хората, сърцето му стана като на животните и жилището му беше между дивите осли. Храниха го с трева, като говедата, и тялото му се мокреше от небесната роса, докато призна, че Всевишният Бог владее над царството на хората и поставя над него когото си иска. Навуходоносор си е мислил, че може да прави каквото си, да яде, да пие, да убива, да коли, да беси и всички тия работи. И когато си повярваш, ставаш горд. Затова, между другото, обърнете внимание, в повечето страни в света, повече от два мандата човек не може да се кандидатира за президент. В момента, в който прехвърлиш втория, това си е психология, в момента, в който прехвърлиш втория 8 години, ти започваш да се мислиш за недосегаем. И ние имаме страни около нас, които са станали президентски републики, изведнъж от демокрация, защото човек изведнъж си е повярвал, че като него втори няма на този свят. Това става с Навуходоносор, ама Бог не е будала. Точно в неговото величие Бог го удря и го сваля. Ама как го сваля? Най-силният, най-мощният, най-умният изведнъж казва, че става като животно. Колко от нас живеем като животни? Гледаме да има за нас, за другите, ако остане. Като се наям и преям, и ако остане храна, ще дадам на другия. Това не е грижа. Това е егоизъм на ента степен. Защото ако хапнеш още малко, ще умреш. Пак мислиш за себе си. И даваш на другите. Гордостта ти расте. Аз имам той, аз съм направил той. Много ми интересно, когато се преместихме в селото и се събирам така с хора от улицата и почват. Аз построих къща, аз построих лятна кухня, аз изкопах кладенец. Ма викам, ти изкопа кладенец. Ей, не, не аз, аз не е хора. А, викам, така по-може. Защото аз и накрая се окажа, че човека само дал парите, нищо друго не е направил. Ни къща построил, ни плоча излял, ни такива неща. Ама ние имаме това желание вътре в нас. Ако прочетем историята с Навуходоносор, той построява едно от 7-те чудеса на света, висящите градини на Вавилон. И гледайки към тях, той си казва, гледай какво направи моя гений. Моята сила, моите пари, моите това, моите онва. И в този момент, казва текста, дойде глас от небето, свръхестественото отново, забелязвате ли го? Свръхестественото има възможност, способност да те накара да се осъзнаеш кой си, какъв си, защо си. Ювал Харири в момента минава през това нещо. Навуходоносор
мина през това нещо, в момента на нашата история е неговия внук, Валтасар. И Даниил продължава. Навуходоносор казва, така беше принизен, докато не призна, че Всевишния Бог владее над царството на хората и постави над него, и поставя над него, когото си иска. До тук Даниил му казва миналото. Сега му казва, а ти, негов внук, ти трябва да знаеш цялата история. Това цар да стане като животно, целият свят го знае. И между другото, има исторически данни, които показват това нещо относно Навуходоносор. Описано е, че той подивява. Все едно е болен от някаква болест. Давид, Даниил продължава. А ти, негов внук, Валтасаре, не си смирил сърцето си, макар и да знаеше всичко това. Знаете ли кое е интересното? Ние знаем, че идва краят. За всеки един от нас в даден момент идва края. Почва да окапват зъби, почваш да пиеш хапчета, да се поддържаш, почваш да си опъваш тук разни работи, да не изглеждаш толкова възрастен, почваш да посещаваш едно голямо заведение, наречено болница, поликлиника, един човек, който се казва личен лекар и той ти става личен приятел, често, по-често, защото осъзнаваш, че хич не си той, дето си бил преди 20 години. Не дай си Боже, преди 5 години. И осъзнаваш, че нещо в тебе не е наред. Започват тръби в тялото ти да се пукат. Връзки да се късат. Понякога удри мислите и съзнанието и психиката и почват страхови неврози и какви ли не други възможни неща. И ако ти си човек, който си можеш да мислиш дълбоко, може би си казваш, ама тя тая работа не е хубава. Това ли е всичкото? 20-30, където имам сила и останалото е хапчета, кръвно, мръвно, болници и най-накрая 2 метра под земята. Това ли е смисъла на всичко? Знаете ли, че някой от нас, осъзнавайки всичко това, ние го знаем, вярваме в Бог, не вярваме в Бог, ние се сблъскваме с немощта на нашето тяло. Въпросът, който си задаваме е, какво правиш като си осъзнал това? Ще продължиш ли да си горд? Ще продължиш ли да бъде на твоята? Защото тук проблема на Валтасар, Даниил казва, че ти си знаел всичко това, но не си смирил сърцето си. Всички сме виждали нашите родители, нашите баби и дядовци, как остаряват, как грохват, как немощта ги превзема, как умират, как ги заравяме, как, обаче няма смирение в нас. Харири си казва, от научна гледна точка, няма смисъл да се смирявам. Обаче, това ли е всичкото? Което съм направил никой да не обръща внимание. И казва, ти не си се смирил, макар да знаеш всичко това, че гордостта винаги създава проблеми. И си се надигнал против небесния Господ и донесаха при тебе съдовете на дома му, с които пиехте вино ти и големците ти, жените и наложниците ти. И ти славослови сребърните, златните, медни, железни, дървени, каменни богове, които не виждат, нито чуват, нито разбират, а Бог, чиято ръка е дишането ти, в чиято власт са всички твои пътища, не си възвеличил. Искам да ви попитам, на колко от вас това е Бог? Това е 10 лева. Колко от вас биха дали мило и драго за парите, които имат? Колко от вас не спът да не изгубят парите, които имат? Знаете ли това какво е за нашата култура? Това е Бог, който тук текста казва, нито вижда, нито чува, нито разбира. Интересното в света е, че за това нещо хора умират, но аз не съм видял банкнота да е умряла за човек. Ще кажеш, че нещо не е наред в нас. Объркали сме приоритетите в живота. Това, което има смисъл, ние сме го захвърлили. Това, което няма смисъл, сме го обикнали и сме го направили Бог в
живота си. А Бога казва, в чиято ръка е, много интересна дума, дишането ти. Не живота ти. Дишането ти. Между другото, замислили сте се някога, за да говорим против Бог, ние трябва да вдишаме въздуха, който Той е създал. За да кажа нещо, трябва да го вдишам, нали така? И като говоря, аз издишвам. И тук казва, Валтасаре, ти си луднал. Ти се подиграваш на Божиите неща. И се покланяш на неща, които нито чуват, нито те обичат, нито живота ще дадат за тебе, нито нищо, нищо, нищо и абсолютно нищо. И казва, си забрал Бога, в чиято ръка е дишането ти и в чиято власт са всички твои пътища. Буквално означава, ти може си цар на най-великата империя за това време, но пред Бог си лъх, като една свещ, духата и си до там. Знаеш всичко. Казано ти е. Чул си го. Днешно време филм си гледал. Някой ти е споменал нещо. Може някой път по погрешка да си отворил Библията. Знаеш ги тия работи. Знаеш всичко това и си се възгордял. Знаеш всичко това и си кажеш, това са глупости, като не знаеш, че в тая глупост е дъхът ти. Бог каже ли утре, стоп, край. И 1000 лекари да отидеш. И всички ти възможни научни открития да намериш. И да постигнеш и медицина, и наука, и каквото и да е. Той философ тук, който се бори цял живот с смисъл на живота, казва, няма никакъв смисъл, ако няма Бог и ако няма смисъл. И вижте как продължава текста. Затова от него, с главно на от Бог, е била изпратена частта от ръката и това писание бе написано. Искам да обърнете внимание какво е написано. Ето значението му. Бог е преброил дните ти. Претеглен си на везните и си намерен за недостатъчен. Тази нощ Бог ще отнеме царството ти и ние знаем, че му отнемат и живота. Претеглен си на везни. В нашия живот стайно скришно вътре в себе си ние имаме едни везни. На добри дела и на лоши дела. Няма как да го избегнем това. Просто света около нас така е построен. И ние си вкарваме един филм, че ако добрите дела натежат над лошите, по някакъв начин Господ ще ни, ако има Бог, ще ни помогне. Ако това е начинът ви на мислене, хора, вие наистина трябва да прочетете тая книга. Да започнете да я четете. Защото тук казва е, че не е чрез дела. И много хубави да правиш, и много лоши да правиш, Бог не го интересува това. Бог влиза не само в мислите ти, ами в намеренията ти. Не какво си направил, добро или лошо, а защо си го направил. При Бог няма скрито, няма покрито. Всичко, казва Словото, е голо и наяве. И ти абсолютно нищо не можеш да скриеш. Текста продължава. В същата нощ царят Валтасар беше убит. И мидянина Дари, който беше на около 62 години, превзе царството. Тая вечер искам всеки един от нас да си зададе този въпрос. Ако аз днеска свърша, какво става с мене? И ще ви помоля да помислите малко по-надълбоко. Да афектира вашите мисли, да засегне вашите емоции,
и да засегне и физиката ви. Ако нямаш отговор на този въпрос, мили приятелю, ти си автасал. Ти нямаш надежда. Ти живееш ден за ден, час за час и колкото повече възрастта расте, минута за минута. Може би е време да си зададеш този въпрос. Философите си го задават. И стигат до извода, че работата хич не е добре. Един цар преди около 3000 години разбра, че живота не е ядене и пиене, и да си носиш новите дрехи, да пиш от новите чаши, новите съдове и това. Защото има един, който е по-велик от него. И от тебе, и от мене. Който те премерва и претегля, ама на своите си везни, не на твоите. Моите везни аз винаги побеждавам. Дали наранявам друг, дали не наранявам, аз винаги съм прав. Има ли си това чувство? И постоянно се борим с него. Обаче текста казва, внимавай да не дойде при тебе надписа. А може би вече надвиснал над главата ти. Може би вече на стената в твоята спалня, на стената на твоето сърце, на твой ум стоят тия три думи. Премерен си, претеглен си и си намерен за недостатъчен. Та призива ми е тая вечер. Иди у вас. Абстрахирай се от всички. Хора, роднини, всичко това. И си кажи, Господи, ако те има, открий ми се. Защото няма време. Не знаеш кога тая ръка ще се появи или вече се е появила. В Библията задават един въпрос, какво да правят хората след като осъзнават като Валтасар, че са премерени, притеглени и намерени за недостатъчни. Отиват при Петър и Йоан и казват, как да се спасим? Науката не ми дава отговор. Науката ми дава само отчаяние. Живота е безмислен. Те казват, чрез никой друг няма спасение. Защото няма под небето друго име, дарено на човеците, чрез което трябва да се спасим. Както на кола, която е дизел, не можеш да слагаш бензин, и на бензин не можеш да слагаш дизел, така спасението на човека е само по един единствен начин. Но единствено име има тая сила да те спаси, и това е името Исус. И казват, затова покайте се, обърнете се, за да се изтрият греховете ви и така да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. Тая вечер моята молитва към всеки един от нас е да дойдат тия освежителни времена от Господа. Науката, медицината, знанието, всички тия работи те карат да осъзнаеш в по-голяма и по-голяма дълбочина, че ти загиваш, че ти умираш, че ти се скапваш. До това е. Това е силата на науката, медицината, знанието и всички тия работи. Ти имаш нужда да се покаеш. Стига си живял както досега. Виждаш, че не ти помага. Приеми Божия син. Приеми го и да дойдат освежителни времена в живота ти. Господа ни благослови всички.